Натуралната козметика става основен стълб на пазара на красотата. С нарастващото осъзнаване за околната среда, потребителите се насочват към продукти, които са безопасни за планетата и тяхното здраве. Ролята на производителя на устойчиви козметични продукти отговаря на тези нужди, като съчетава екологични знания с иновационен подход към производството. Ролята на производителя на устойчиви козметични продукти е да гарантира, че всички съставки се добиват от сертифицирани органични ферми. Целият производствен процес трябва да бъде оптимизиран, за да се пести енергия и вода, като същевременно се минимизират отпадъците. Продуктите трябва да бъдат без жестокост и да отговарят на най-високите дерматологични стандарти, което е особено важно за козметиката, предназначена за деца и хора с алергии. Тази професия не само позволява създаването на продукти, съобразени с философията на нулеви отпадъци, но също така отговаря на нуждите на бързо растящия пазар на козметиката. Производителите на устойчиви козметични продукти могат да печелят между 90 и 150 хиляди лева годишно, в зависимост от размера на компанията и опита. Трябва си да се отбележи, че все повече бизнеси инвестират в тази област, прогнозирайки продължаващ растеж в следващите години. За да бъдете успешен като производител на устойчиви продукти са нужни следните умения: знания за натурални съставки и сертифицирани фермерски стопанства. Това гарантира създаването на безопасни и екологични продукти. Умения за оптимизация на процесите, ключови за намаляване на използването на природни ресурси, разбирането на принципите на нулеви отпадъци и екосертифициране, отрешаващо значение за поддържане на доверието на клиентите и силния имидж на марката. Производството на устойчиви козметични продукти е не просто бизнес, а принос към защитата на планетата и осигуряване на здравето на бъдещите поколения. Работата като производител на устойчиви козметични продукти предоставя възможности за сътрудничество с нарастващ брой компании и за удоволствие на екологично съзнателните клиенти. Присъединете се към тази бързо разрастваща се индустрия и помогнете да се създават продукти, които се грижат както за кожата, така и за околната среда. Станете производител на устойчиви козметични продукти още днес!